Сгъваемите смартфони са хитър начин да получите повече от едно устройство. Да имате таблет, побираш се в джоба. Звучи изкушаващо, нали? Но много често сгъваемият дизайн носи минуси. Смартфоните стават като тухли, екранът има видима гънка, а някои от параметрите просто не отговарят на цената. Естествено, има изключения, но има и нещо отвъд тях. Днес ще ви запознаем с най-тънкият сгъваем смартфон в света, Honor Magic V5, и ще разберем защо той е нещо много повече от това. Да започнем с дебелината. В разгънато състояние тя е малко над 4 мм. Сгъвате и дебелината е под 9 мм. Това е доста по-малко от редица познати модели, включително такива залагащи на своята тънкост. Крайният резултат е, че Honor Magic V5 е изключително удобен за ползване. Това се дължи на лекото му тегло, което е малко над 200 грама. Моделът се предлага в няколко цвята, като пред вас е елегантният Down Gold златист вариант. Само вижте как цветовете преливат, а светлината играе върху металната шарка. Истинска поезия. Дори с по-изпъкнал модул на камерата, профилът остава впечатляващо изчистен. Новата стоманена панта е подсилена за години на непрестанна употреба и дори издържа натоварване от 30 кг. Добавете и защита от прах и вода и получавате телефон, който е не само красив, но и надежден. Другата голяма звезда на модела са естествено екраните. Вътрешният дисплей е огромен. 7,95 инчов AMOLED с максимална яркост от цели 5000 нита и до 120 Hz честота на опресняване. Той е идеален за игри, фото или видеообработка и най-вече тук липсва забележима гънка. Външният 6,43 инчов OLED дисплей също не прави компромиси. Имате същите честоти на опресняване, същите страхотни цветове и рекордна яркост. Важен бонус е и специалното покритие от нанокристали против надраскване. Honor атакува и друго слабо място на сгъваемите телефони, а именно камерите. Magic V5 има тройна система с 50 мегапикселов основен сензор, ултраширокоъгълна 50 мегапиксела камера за панорамни кадри и 64 мегапикселов телефотообектив с 3 пъти оптично и до 100 пъти цифрово приближение. Резултатът – ярки снимки с богати детайли, стабилно качество при приближаване и чисти кадри дори на тъмно. Естествено, видеята са 4K и с оптична стабилизация. А ако обичате селфитата, имате 20 мегапикселов сензор на външния дисплей, но по-важното тук е, че винаги може да използвате основните камери, защото просто сгъваемия формат го позволява. Отвътре, Magic V5 е истински звяр. С най-новия процесор Snapdragon 8 Elite и 16 GB RAM памет, телефонът е сравним по мощност с лаптоп. Това значи и усъвършенствани AI възможности, които включват и превод в реално време на български език. Устройството е гейминг звяр, готов е за филмови маратони и е перфектният мултитаскинг асистент на работа. С него може да държите 3 прозореца отворени едновременно. Honor Magic 5 не прави никакви компромиси. Той не е просто най-тънкият сгъваем смартфон в света, но идва с отлични дисплей, флагмански хардуер, камери от върхово ниво и батерия, която издържа 2 дни с едно зареждане. Няма как да не му дадем 10 от 10.